Ya no come muertos. Ah, sí. Yes. Не псувай, бе! Не заминал още 15 секунди от клипа. Кар. This is Car. Какво направи, бе? Направи ли интрото? Това не е оригинално интро. Пак сме ние, не това сме го правили. Част втора от проекта Космос МПС. Това е част втора от проекта Космос М52. Б28. Така няма да се мести. Аз какво знам? Няма, тя е лека. Мокви комплексар. Дай големи чук. Днеска махаме да първа задача. Първа задача по математика, тръбите за спирачките, де са прекарвани от мен и Стиви Ландър. После имаме... Трябва да вырежем, чакай, е това трябва да се увеличи. Трябва да вырежем Легения. То го нема. Просто трябва да махам. Ламарините трябва. И, а, знаеш какво се сетих, са? Ще науча да заварявам. Те от тази ламарина ще затворя тук. Айде, час по трудово. Почваме. Айде, таймлапса. It fell down. Какво викаш ти сега? Той не вика, той ще загледа. Не, отгоре ще бе по-лесно, сега да кажа. Къде отгоре? Би трябва, е тук. Е, да бе, да. Ама идеята е, че то тук няма. А реално ти решава, защото ако ще сваляш, ще сваля пак. Давай снимам. Аз съм вашия вин влогър, Румен, и днес. Мог подлечи от камерата, брат. Продължаваме с правенето на моята кола. Сложих на харнес бар, понеже аз не мога да вярвам, има човек, който може да вярвам. Планки, преден прозорец, темек, клетката където е. Имаме фокус, да. А, окей. Клетката където е. Харнес бар. Клетката отпреде, където се допира за... купето, там Рая ми направи много хубави такива... Ще ги снимам после, Томас ще ги вкара. Къде отиваш? Много хубави планки. За отпред, за там отпред, знаете. И за отзад все още трябва ми направи, но това ще го правим по-нататък. Така дупка за дифа е тази дупка тук. Ето бе, била за Уинтерса. Да. Де запушиме. Шини за седалките нови от Винкели. Трябва да запушим тази дупка, която изрязах тук. Да е по-леко и другата дупка, която е към купето. Добре, го дрезал си бая. Да. Това ще не го дреза тук. Кое? Еди. Тук ме е страх. Ама ще го реши. Планки се вляха, какво съм писала, да, тия задните планки. Всички дупки, дето са рязани през годините. Болчета, винчета, гайки също да се предупомни. Е, там се вижда, брат. И yes. Задните камъци е всичко право. Държи май. Еми, казвам. Защото иска да направя хит, за да е по-здраво и после да пусна надолу една тръбна. Ама това... Я няма да ги махам отдолу. Ще ги махам ли, да? Ще ги махам отвътре и отвънка. Само че от тази страна тора да го запазим, да мек малко отвътре трябва да изрежем, за да влезем да стане по-хубаво клетка. Също че изли. Това е най-якото нещо. На една клетка да ми много съм скефа на тия бит. Ева на Рая. Клетката е за красота, брат. Видиш ги, това ме кефа на носа. Ако на първия завой на Варна се оттаваниш, дано издържат.
тия падат и от двете страни, само да уточня. Ще говорим за баланс, понеже сложихме харнес бара отзад, точно над задния мост. Yes. Ще съм изрязал хиляди работи там, ще имам повече тежеш отдолу, да ме клад ще е по-бърз. И ще мога да спечелиш King of World. Кога ще харесани? Еми има. Аз съм King. Айде, айде. Без да бъдеш с апарата, моля. Случайни, кога ще правим... Снима ли това? Снимаш. Кога ще правим колап, май, случайно. Еми, като ходим на море. Или ще засечем на Jobfest. Еми, за днеска толкова. Служили сме им грунт на MG Solutions планките. Монтирани си двете, фокус нема, не знам какво прави с този апарат. За следващия път остават шините, бимаркото, мостовете да се изчистят, да се избият тампони, да се монтира полиуретан на тях. Пак нямам фокус, how to use this. Апаратус. Трябва да пусна аутрото, брат. Моля, subscribe. Давам газ, когато трябва. И когато трябва да спирам, да ви кажа да не спирам. Дай му газ, брат! Ай, това е му върви, бе! Днес какъв план, колеги? Влизам в влога. Тиме на дрифта, явно. Така да... Тиме на дрифта. Тиме на дрифта, брат. Не. Ето, това не е главната цела. Главната не е главната цела. Иляне, ти си разкажи, защото... Здравейте, пак съм аз, вашия любим влогър, Елян Гайдев, Румен, няма значение кой съм, Илия. Отиваме в Плевен отново да си взема всичките стъкломати, по колата са готови от Христоф Дизайн. Local Drifters Боян and Добриан компания си имат Drift Day на Плевен, така че идем да ги видим какво става, какво не става. Пускам кадри от път, чистачки, радио и така нататък. Плен. Пак сме ние. Where, man? Три. Натам са джипа, са цини от джип. Не, на буса, след буса, че. Бате, той е! Че, съм тук телефон, долу да мога да бе. То няма, тук се така... Не, тока пак железен, брат. Колко е? 40 кила. Аз съм здрав на куча просто. Три щицата е на това, бе. Какво повече има? Един мотор, брат, това е. Той е по един мотор. Гояра Форд Плевен. Той ни знае, бе, те ни знаят, бе, брат. Да, искам да кажеш, че сме за дрифта, той ще разбере. От Китс. Здрасти! Ние сме за дрифта. Познавам, бе. Айде! Ай! Къде сме? На дрифта. Айде, пас ме ние, брат. Е, хуй сме на дрифта, ама къде сме? Thank you.
Началник смяна, мат. Добре, познали му Галена. Аре, кой ме написи той? Аре. Виждаш си някой, който изобщо не се вписва в една кола, брат. Се справи, бе, аз вервам. Това от миналия плевен. Иля, не помниш ли? На стената любим портрет. Като Добри щупи мотора. Его бе. Добри. Това още си тук. Ево бе. Добри щупи мотора, отиде, напиха се. И го правиха за 2 часа вечерта и се върна на другия ден да участва в компетишън. Показвам, че колата е по-висшата форма на E36, компактна. Колата е Ланша, Делта, повеща. 2008, пълна ревизия. МПСС смукател, изпускатели тайски, най-доброто на пазара. 3 литра МПСС 4 и МПСС без ванов за изпускателен. Значение изпускателния от 20-ка, 20-ти всичките еднакви. Еднакви. Да е смукателен, нали, от без ванов. А, така. Класически тренинг. Да. Без ванус, вала, голем лифт. Много вървеш. Така, ти си порт на оказа. Чай са, да разбием един портовете на М50 колектор, са големи. И ти си портнал, за да е съвместимо. Защото иначе правиш тапа. Горе, долу. За всички вас тунинг ентусиасти да слават М50 колектор на 2.8, рано правиш е това. Да, и затова варианта при мен е или да портвам, или да се сложи стария колектор. Е, затова портваш, ти правиш тапа и завихреш и... Тук човек... Енжиниринг, ние не сме толкова професионални да говорим. Усет, като се кара човек, около 3-500 директно е... Е, ти я покара, зарив. Видя. Yes. Пръгава е. Yes, той не е толкова пръгава и зоб. А тя с по-дълъг див. Найдан се окаже, че е с 3.64 и смисля, че 3.15. Стигам тя, за това няма сила. Ривер? Скраб? Скраб. И отрязани уши, преместени, носачите са удължени с 5 см и половина. Камбър плейт на D2. Стария сетъп на Тасио. Друго няма. Оплажна хидравликата с от ТДС, 2-5 ТДС, барабар с маркучи, абсолютно всички тръби и така нататък. Ето въобще ти има 60 ТДС на частите обаче, той е радиатора предполага. Радиатора е ТДС. Защото казанчето е ТДСО. Казанчето е ТДСО. Когато е ТДС, брат. Когато е половин ТДС. Присто така е по-адекватно, смисъл. То това даже май се обозрешава. Да. Като нормална кола.
Не да развиваш гайката тук и да фърчи и после да завиваш. Амортизьорите са... Да, Техникс. Ако не се лъжа, с пружини от 39. Що? По-лиски ли? По-твърди. Повече килограм. А резал ли си? Не. Слабо, бро. Разпънката късно. Нищо за 10 кг на 39. Те са доста по-масивни и поведението е по-добро. Нормално, тя е по-тежък автомобил. Не се накланя на... Но абсолютно никъде не се накланя. Отзад е с D2. Гредата е. Регулируемо. Дружини, всичко отдолу. Моста е това раздвижен. Колата е тренирачка, нали? За всички вас, които не знаят какво е про колата. Добри купи на добри колата. Да, добри купи на добри колата. Добри малки купи на добри големи колата. И сега ще я прави про дрифт кола, защото тя беше, ама сега, сега не пак. И сега пак ще. Евентуално МПС е турбо ще бъде. Адекватно решение, колега. Чул съм, че без да го отваряш, до 400 коня е добре. Един приятел ще прави тук. Тук ще му метем биелите просто. Той ще прави, не бе, той ще прави 52. И не да, защото искам да карам турбо, ще имам 50 турбо, но просто защото няма финанси за ЛС. Е. Там е истината, брат, разбираш ли?